Уважаеми дами и господа, виждате сега как съм облечен, вече по съвсем различен начин. Това е за пътта безопасно, знаете какъв начин. Сега ще обясня нещо за графиката. Графиката спрямо развитието на технологиите, на едно дека гносотията относно дисплея, примерно пръха до прахосмукачката, но то не, както и всякакъв тип техника вкъщи отвънка, по-скоро е свързано с задържаната прах в строителството, заедно с насъбраната през последните 5-10-15 години, дори в Добричко област и във Варненска област, там където технологията е била развита до някаква степен, от друго място е избила разликата. Явно, когато човек се е досал максимално се е досал човека, там където е имало много плюсове, там са били минусите, а сега спрямо разговорите, кой откъде явно още не сме достигнали, той това не е проблем, кой откъде и къде живее по принцип. Проблема е следния, когато свикнете с една разлика психологически, аз примерно, аз мога да ви кажа, че моя ремонт, сега съм го изчислил около 400 лева, за да мога да балансирам един път за винаги мощностите спрямо разликата и да не рискувам повече да разчитам на частните мощности в България, заедно с държавата, камо ли с изпълнителните фирми, които трябва с един телефонен номер. Казвам го това нещо, което е съвсем нормално, защо не е оправен проблема. Обаче, за да инвестират спрямо исторически спрямо вибрационните вълни, спрямо гласните струни, плюс мозъка, плюс интернет, мога да ви кажа, че по-скоро, без да обиждам и без да се чувствате обиждани и по някакъв начин да се коментира изречението, батериите там, където са, на покривите, различните начини, по-скоро ми прича на шамандура, на покрива, че сме умрели, отколкото и плюс стадионите. Значи това е нещо по-добре да бъде охрана спрямо българските затвори допълнително, като технология, и по този начин, като го монтирате това нещо отгоре, по този начин ще светнат и затворите в правосъдието, като имидж, вътре навънка, да светне професионално и по този начин ще изпреварим всички в чужбина. Относно като стойност, то е достатъчно, какво казах за банката ми за кредит на доверие, спрямо карта, наричана достъп, още не е направена карта за достъп, но го правя фри, за мога ви кажа, че при мен беше 35 000 евро за 4,450, 45 000 евро плюс долари и лева, относно територията на България, спрямо разликата, прямо как живеете, по какъв начин социален статус. И извън територията на България, българите, които са в чужбина с една нула отзад, спрямо за същото, буквално, какво казах, според социалния статус, а пък социалния статус, имате ли жилище, под найем живеете, собствено жилище, фамилно жилище, какви са ви доходите, като оценката е важна. Това са петте правила при мен, до плюс разликата да се изплати с нулата. Как е направено, аз току-що го направих. При колко човека съм инвестирал? Аз ще ви кажа, от между 4,82% населението на Ню Йорк. Относно какво обаче? Относно 0,00482 за една снимка, примерно за харесването, до 4,82% на българите. Съм го инвестирал по този начин със знание. И графиката е следната за рисуването. Дори с една мишка, когато се научите плаващо, графиката зависи от Windows. Защото Windows, колкото е станал по-плаващ, професионално face-to-face, едно към едно със снимка, така става и графиката за Windows, пък тук ще ви казах и капарирам следното нещо, Windows професионално, относно технологията за производство на това, което съм казал в миналото, но то ще бъде много в програмата, ще го направя спрямо компютърните игри, дори това, което съм се оплакал по 112,
го правя професионално само с компютърни игри, защото аз бързо мога да наваксам разликата. Но докато тези, които са с финансови средства, мога да го направя това нещо. Но разликата ми е било 5 години, 10 години, 15 дни назад. Никой не ме е дал този шанс, но знаете едно, в тази ситуация, когато видите един човек да се здобие с някакъв актив, по-малко от това, което по принцип имам аз, или нещо повече, то е да мога платя нещо, което не съм могъл да си го платя, наречено миналото ми, наречено загубите ми от миналото. Казвам го по този начин, защото пък и вие също сте го направили, когато сте заминали в чужбина, по същия начин със същите цели, дори с кредит. И годините ми, знаеш какъв е срока за годините, принципно? Аз ще ви кажа, 35-45 години за студенти. Казваме го директно. 35-45 години е границата, защото при моя университет е така и при банките трябва да е така 35-45 години за първото и второто, защото рефина, но и до 55 години третото, рефинансиране спрямо продажба на имот, второто и третото, плюс, по-точно първото, второто и третото, първото и второто и третото, така как съм го обяснил, спрямо рефинансиране знанието за купуване на 2, 3, 4 имота, спрямо знанието, което сте го направили в налични финансови средства, плюс работа, плюс жилището, което ще закупите 4, 3, 2, 1 жилище, принципно, за ви по-лесно за 55 години, плюс 10 за 10 повече заповеди на територията на България, плюс 3-та съюза, станаха колко? 95. Пък 5-те фамилии, това е да си ученик, или по-точно преди ученик, детската градина, преучилищна ученик, студент, стажант, стажант-служител или служител, служител-стажант или служител, кандидат-служител, пенсионер, дори пенсионер-служител. Кавички стажант, да е по-лесно. Или пенсионер стажант. Всичко стажант, да ви е по-лесно. Стажант. Това е. Аз бях стажант на себе си. Всичко добро. Но винаги до 1 милион. Лева, долари, евро и паунди и йени. И еврозион. Колко станаха? Е, това е край, който ви казах. Всичко добро. И много се извинявам, когато съм казал нещо, но когато съм се изразявал спрямо духовната дейност, от познат на приятел, от приятел на познат. Аз нямам приятели в този бранш, в IT сектора, обаче имам дистанционни приятели, които не са приятели. Аз знам, че много хора са влезли в един филм трепни-трепно, ще ви кажа на нещо. Не дейте бързете много с дисплея с това, защото аз съм всички са свидетели на това нещо и всяко нещо, което съм си признал, не го приемайте за чиста монета като нещо лошо, но винаги използвате знанието да го опишете правилно. Да не спирате да го пишете, за да може да задействате държавния апарат на държавата, да може да инвестира това, което аз съм коментирал, пък вие сте го знаели също с писане, дори независимо каква професия, това е за българите на територията на България, за космоса и извън територията на, и извън територията на България, българите с българска фамилия имена и тези, които пък могат да направят една разка за една лична карта, що пък казах аз това нещо за личната карта. Колко ви струва картата обаче, личната карта, пък и да си направите една лична карта задължително. А пък за мен, дейте, си мислете, че аз нямам и системата не прави грешки с мен в миналото. Защо не? Не е направено нарочно. Винаги си правите майтап за някакви грешки, като системата изплува нещо, което един път е направена грешка, пък е платено, втори път е трябва да се обяснявам и сега трета грешка беше излязла или втора по-точно. И аз, примерно, имам два избора. Да го напиша ясно и точно писмен вид, после пък да ми излезе, ако ми излезе след границите на България, или някаква кеш памет, една клетка в дефрагментацията и просто със сигурност нещо, което е било в миналото, аз ще го направя с приложение спрямо това, което съм казал, ма ясно и точно. Както едно време. Това е разликата. Но ако го направи човек, който го е правил някога относно принципа, е, там е връзката и разликата, за какво искам да кажа, за всяко нещо, което сте забрали от миналото, пък най-често е било използвано, пък аз го правя по мой образователен начин, под моя шапка на груп W и банката ми, но ще ви кажа разликата, там е само български мозък, мой начин, облеклото ми е.
Не гледайте, че имам европейско, евразийско, африканско, в смисъл българско изглеждане. Просто това, което бих казал, така изглежда. Няма значение как изглежда, просто всички сме хора, всички сме различни. Това е. Но за компютърната игра, оттам започва. Но ще ви кажа едно нещо. Аз през 1999 и 2000 година отговор е музиката и филмите. Това е едното. Аз знам, че се подготвили, защото има някакви хора, които много, много са упражнявали в музиката и филмите и актьорското майсторство и по принципи за 3D графика и анимация и така нататък. Знаете едно. Колкото и проекти да сте си направили по някакъв професионален начин, винаги трябва да ги публикувате, сложите снимката по професионален начин. Не да се преценявате и по ясен точен начин в миналото да гледате къде работите, да го направите ясно и точно, да представлявате себе си, пък да оставите нещо и на всяка една 5 години да го подновявате това нещо е така, ако желаете. Аз прено така съм го заложил за моята организация Group W. Но винаги ще я регистрирам по някакъв начин, по който ще е минимум. С 25 евро, 25 долара, 50 лева или 100 лева. Това е. Всичко добро. Плюс разликата, едни 1000 лева може би, но по-късно. Долу-горе толкова е да изградите нещо от миналото или от настоящето. Всичко добро.